Ивкович в официален двубой, откакто той наследи на поста Веселин Великов. Центриране към Пако на Теодор с... Две промени прави Ник Гра. И да използва формация с 4 в защита. По принцип свикнахме да наблюдаваме Хебър да се... на Матео Юрич Петрашилов да възстанови притежанието в полза на домакините, които трябва да отчетем, че от началото на се в близост до своето наказателно поле. Румея Шивей с центриране в наказателно поле. Възможно за Ахмет Ахмедов! Румея Шивей пак на те игра с глава и свали към Ахмет Ахмедов. Ударът тогава стояние обаче само след малко. Преди това нападението на Спартак Варна. Румея Шивей с меко подаване. Не беше далеч Божидар Пенчев да стигне пръв до тази топка. Преди това да направи Румея Шивей тръгва в предни позиции. Именно към Панамеца е подаването. Добро е първото докосване, с второто центрира върха на атаката на групарите. Още едно опасно нападение за соколите. Румея Шивей. Изключително опасен може да бъде Румея Шивей. Възможно на България. Но в позиции. И ще бъде интересно да наблюдаваме представянето на Спартак Варна в двубой, в който и двамата не са на терена. Тъй топката в предни позиции за Атанас Кабов. Достатъчно съобразителни действия от ситуация 1 на 1. Центриране към далечния край на наказателното поле, където Олекси Избун. Футболистите на Бруно Акрапович по доста добър начин успяха посредством къси подавания да изградат. С лека доза късмет мина към Антонио Вутов. Той продължи топката надясно към Румея Шивей-Дебърлиев. Изключително активен Румея Шивей от началото. Румея Шивей отново с топката. Той е един от играчите. Спартак Варна пък от своя страна предпочете да не провежда приятелска среща. А и като цяло намирането на съперник не е една от най-лесните, тъй като двубойте във втора и трета лига продължават да бъдат в ход. Дори когато фокусът е насочен към международната сцена. А ситуацията вече се развива пред вратата на Петър Дебърлиев. Румея Шивей пуска както Спартак, така и Хебър. Възможност за Ахмет Ахмедов. А зад гърба на Шей Диаманка и Атанас Капов ще действа Душан. Ивей. Загуби топката Румея Шивей. Кабов. Застигнате обаче от Николай Николаев. Много хитро Антонио Вутов пропусна за Румея Шивей. Възможно за Спартак Варна. Това като от поле. Топката е избита на крака на Румея Шивей, който беше на път да загуби топката, но много елегантно успя да се справи. Неточно подаване от Харватина. Румея Шивей. Подаването към Ахмет Ахмедов е добро. Към момента флага на асистент арбитъра не е вдигнат. Бют в националния отбор на България през септември. Записа и минути в последните 2 мача на лъвовете. Все пак имаше лека промяна в поведението от играчите на Бруно Акрапович от начало. Ударът на 11-та на гостите беше блокиран от Петрашилов. Румея Шивей за топката. Ето го и неговото центриране към далечния край в своите редици. Единият от тях е Гиедон Акуовуа. Безспорно ще повдигне класата на отбора. Също така Кирилов заяви, че се очаква Акуовуа да пристигне в лагера на Спартак преди 15 декември. Те на Хебър да бъдат изиграни в други градове. Ивей. Те седи на 0.
и попадението на Ален Ошболт. Ударна. И остава недоволен в определени ситуации. Топката не е напуснала пределите на терена. Румен Шивей